философията е да се прави прост хляб, без подобрители и без отцветители и без такива неща. Просто да се замесва нещо, което природата ни е дала по най-елементарния начин, да се върнем малко назад, да си гумелиме брашното на камък и си правим хляба както трябва. Само един истински пътешественик и философ, човек, който изповядва природните правила на живота, само един графичен дизайнер, който се увлича по музика, може да мисли по този начин, нали? Поне така е със Свилен Класанов. Той започва да произвежда истински пълнозърнест хляб преди 3 години по своя рецепта, но с технология известна от древността. И нарича хляба своята първа рожба. За втора смята вегетарианския ресторант, с който не изменя на философията, че човек има нужда от храна, приготвена с любов. А сега ето го и третото детенце на Свилен Класанов. Значи, сега ще ви представим и нашия син Савив, който от малък се е захванал за хляба. Тук хапва хлябец. Той е на 5 месеца, обаче вече има предпочитания. Може би ще стане околосветски хлебар. Да, пътешественик. Пътешественик, да. Савив е една думичка, която може би няма пряк превод на български. Или е нещо като вихър. Т.е. въртене около себе си, около центъра. Това е Савив, думичка на иврит. Искаме да е такъв какъвто е. Да си расте свободно. Не, имаме много така голяма мечта да направим пътуващо Веджи Холм. В смисъл, малко да поотрасне той, може би след около година и половина, да стане към 2 годишен, да си вземем един кемпър и да пътуваме по света с него. С него и да готвиме където спрем, каквото има на хората. Еми от малък фактически не пренесаха в Израел. Пренесаха е буквалния смисъл, защото тогава не знаехме къде сме, какво сме, изведнъж сме в нова държава, нов живот, нови приятели. И там отраснахме така до... като малки, аз и брат ми. От 10 годишен съм бил в Израел. После на 19 години аз започнах моите пътешествия. Първата точка беше Амстердам. Живях около година в Амстердам, после Германия, Ирландия. Филипините съм ходил, Индия съм бил. И така, докато стигнах обратно в България, където чувствам, че е наистина най-голямото и малкото райско кътче на тази земя, където имам желанието да си остана и да си правя тук каквото обичам да правя. Неговата свобода, която така се получи в зародиш от Израел, и около светските му пътешествия в света му дадаха така един голям кръгозор на мислене, на упорита работа. И ние често влизаме и в големи такива спорове с него, защото той малко така иска да надбяга сянката си. Разучил съм пазара, да ти кажа. Търсил съм много време и след доста проучване разбрах кои са брашната, качествените брашна и откъде да взимам брашната и как да се смесват, така че да се получи един хубав хляб. Мелиме си пшеницата на камъни и оттам нататък ние взимаме брашното, което е най-хубавото брашно. Сега не за всичко имаме възможност, така да кажем, ръща още няма възможност да я мелиме на камъни. Лека по лека. Ще се върнат и те времена. В Америка днешно време и в Европа брашно, което е мляно на камъни, е 10 пъти по-скъпо от обикновено брашно. Да. Хората са светнали просто. Ма и тук ще дойде това. За Свилен и Елисавета най-важното е да поднесат на хората разнообразието, което ни предлага природата.
Като събират в менюто си рецепти от цял свят, те са убедени, показват на всички, че на тази земя сме едно цяло. Добре. Правим много чайове с всичките чайове, не може да говорим. Билкови, различни миксове, масала също, индийски чай. Напоследък бусилек от новите миксове, бусилек, мурсалски и роза. От последните миксове най-хубавия чай е черен. С черен индийско оръхче, мляко и мед. Никъде не се предлагат толкова много видове и те се правят, нали, не от тези пакетчета. Това са истински билки, които повечето от тях са, нали, наистина са си брани от такива екологично чисти райони. И си се прави като чай, запарват се. Истински чай. Ресторанта едно прекрасно местенце в София, където човек може да така усети атмосферата на свободното, спокойното хранене, да си отдъхне, да пие една чаша чай. Това не е ресторант, това е къщата. Да. И като всяка къща, най-важното за къщата е кухнята. Всъщност кухнята е душата на къщата. И при нас душата на къщата е много голяма и много богата. От цял свят. Да. Ястия. Чайовете са от цял свят. То дори всичко просто се върти около храненето. Храненето просто само събира хората. И много хора идват тук предимно за преживяването. Не е точно само да се нахранят с хубава храна. Всеки ден се готви едно специално меню, което е специфично за деня. И плюс основното меню, което си върви. И всеки ден се готвят най-разнообразни ястия от цял свят. Това, което наистина прави така приключение, когато идва човек тук и опитва от днешното, което не е било вчерашно, никога няма да се готви еднакво утре същевременно. Че наистина, за да може разнообразието, което ни дава природата, да може наистина да го поднесем на хората и те да видят колко хубаво може да се храниш и без месо по някакъв начин. Защото това е вегетариански ресторант все пак. Хубавите неща за мен е, че работя в вегетариански ресторант, защото аз самия съм вегетарианец. Човек става вегетарианец поради много причини. Не е само някакви здравословни мисли или било то етични, чувствителни или каквото и да е. Те са микс от нещата, обаче накрая на нещата става въпрос, че ти получаваш един дар. Това е да се храниш по-просто, по-елементарно и същевременно по-чисто. За да може да затвориме този кръг, който сме си поставили за цел, да произвеждаме така здравословни храни и да продаваме на хората с една единствена цел, да не ги лъжеме. Това е нашето, да, не комерциалната част ни води, за да работиме така. Специфичното на храната е, че е приготвена с любов. Наистина, готвачите тук се стараят всичко да им идва така отвътре. Даваме им пълна възможност те да експериментират тяхни ястия. Одобряваме някои неща, които наистина имат дух с къщата, с този начин на хранене. Но тая ли ще го радим? Ми да, ще го има. Трябва да си в добро настроение. Иначе хляба не става. Просто някъде по процесите нещо се обърква при втасването или при печенето и той кльомва. И той пада. Просто някаква уникална магия. Така че трябва да се чувстваш добре и да го заредиш хляба с твоите ръце и с твоето съзнание по най-позитивния начин, за да може хората, когато го ядат, и те да се чувстват добре. Как си променям настроението ли? Ами, опитвам се. Опитвам се по много начини, така с песни, танцувам си тук, когато си правя хляба, така че наистина да е
зареден с добро настроение. Да, и хляба той е жив. Те са живи същества вътре, които много пряко реагират на твоето състояние. И така се получава най-хубавия хляб, когато си весел. Той баща ми закупи това място тук в Княжево, което си имал и фурната. И с времето, когато излязаха наемателите и остана така просто фурната, решихме и ние да се занимаваме с това. И почнахме да правиме бял хляб, такива хлебчета с семена, това онова. И с времето аз започнах да си тествам една моя разработка. И тествах с такива ядки, с други, с чубрица, с това, докато излезе един много добър вариант, който е в момента. Той има в него чубрица, ким, слънчогледово семе и тиквено семе, плюс тези пълнозърнстите брашна. Започнахме преди 3 години горе-долу. Аз съм си го правил хляба, разнасил съм го по магазините, връщал съм се, ходил съм за брашно, връщал съм се, правил съм си го, пак съм го разнасял. Имаш един период, дето почти целият процес си го правих сам. Ми някъде отвътре явно ми е дошло. Тъй като с годините съм се занимавал с кулинария, с приготвяне на храни. И като ми се отдаде тая възможност да тествам наистина да, работата с пещ, с истинска тухлена пещ, с истински пълнозърнести брашна, и това много ме удушеви. Много енергия ми даде така да продължа това дело. Имаме много снимки на Елисавета от Индия, които са невероятни. Имаме различни красоти. Всякакви неща, донесени от приятели. Неща, на които ние се радваме. Картини с билки. Баба Ванга тук. Това е една картина на Баба Ванга, която е рисувана така, или тя е писала нещо с хляб. Има тук хляб. По-нататъка. Да, по-нататъка какво не се знае. Имаме икони. Икони е една картина на Алекс Грей, който е един много специален художник. Хамсата е един така ориенталски пазител. И това е нашата хамса тука. Културният човек не пуши, съответно. Какво имам още? Имаме мандала. Една мандала, тибетска мандала. Е, тук е нашия импровизиран алтар по-нататък. С всички неща. О, ето го на алтара, стои Савив. С баща си. Тук е един много хубав албум на National Geographic за трудът в фотографията, защото ние много обичаме да се трудиме. И въобще искаме да кажем на всички хора, че труда е голямо благо и е много хубаво, че ни е даден този дар да се трудиме. Наистина, това е спасението на човека. Работим и се забавляваме. Това е най-особеното. Никой не е дошъл на работа с лоши някакви емоции. Винаги се забавляваме. Това е най-важното. По този начин клиентите се забавляват. Не само ние. Разбира се, че на всеки се е променило поне по-малко. Осъзнаваш какво ядеш, как го ядеш, да го усетиш, да го почувстваш, да ти даде енергия, която ти е необходима, а не нещо излишно да натрупаш в тебе си. Много ми беше леко да общувам с него. Много ненатрапчиво. Не трябваше да играя нещо, нито той играеше нещо. И много в началото той ме водеше в фурната, където правеше хляб. И за мене това беше голяма магия. Това мога да кажа, че така много ме заплени. Да. Страшно много. Въобще мъж, който може наистина да прави храна и е толкова отдаден и с такава сила, защото има много сила в това да правиш хляб, а в същото време много отдаденост и много, много нежност. Това е кваса. Подхранвам кваса в момента. Той се поддържа от тесто на тесто, от замесване на замесване, като му се добавя още брашно и вода. Това е само. Ами кваса е първоначалната мая. Това е първата мая, която човекът е открил. Да. И днешната мая, която използваме за хляб, тя е леко вече модифицирана и изгъстена и са само бактериите, които дигат хляба.
А кваса е стария начин, както сме правили хляб винаги. Е, това се казва нощви. Преди са месели в нощвите, като са сипвали кваса, давали са му да в таса, поне 4-5 часа, после го се добавя още брашно и от него се дига вече хляб. То затова се казва нощви, защото през нощта престоява. Самия квас е брашно и вода. Само това. Да, той е открит в Египет. И днешно време са открили, че има няколко вида квас. Има руски, има калифорнийски, има български квас, френски и египетски квас. Това са различни бактерии, които като се преместят от место на место, те се адаптират. Те съществуват във въздуха и в брашното същевременно. И кваса се разработва, като се смесят брашно и вода и се оставят на някъде на топло. Сега, след като са ферментирали, това не е квас. Това е първоначалната фаза на кваса. После се взима половината от тази смеска, се изхвърля, добавя се брашно, един вид захранваш го, защото това са живи същества. Захранват се, после след другия път, като е вече в тасало малко, пак се изкарва половината, пак се захранва. И така, докато се получи един активен квас, който в края на нещата той бъкбука. Той е жив. И направо, като го гледаш, не можеш да повярваш как това нещо е живо. Не! Ами, как се чувствам? Аз си обичам. В принцип, обичам си да си работя тая професия. Да съм хлебар. Еми, не знам. Защо? Е хубаво човек да прави нещо, което другите се хранат, например, с него. Това просто обичам си професията, така да се каже. А и съм на мнение. Сигурно, че човек трябва да, което го работи, да го харесва, да го обича. Иначе... Бяха едни страхотни експерименти с тази жива закваска, която ти трябва да я предизвикаш, за да се събуди и да почне да работи, да прави въздух. И по принцип това е много сложен процес. Трябва да съвпада там температурата на тестото, времето за втасване, колко време, колко квас. И това бяха едни страхотни експерименти, докато една вечер, аз вече бях почти изтощен и си казах, ами няма да стане, пак нещо не е както трябва. И го оставих хляба в тасалното. И отидах при един приятел, пренощувах там и сутринта се връщам и виждам, че той се е надул и си е станал на хляб баш както трябва. И после разбрах фактически къде е била врътката на цялото нещо и къде трябва да престои повече, къде трябва да се замеси с друго брашно. И така открих фактически как става квас. Това нещо, което много майстори днешно време не го знаят, просто не го практикуват. Забравено е един вид. Айде, спускаме се надолу към кухнята. Тук се създават нещата. Ето я пеща, където се пече хляб също, гилвечи, тикви, всичко. Нашите готвачи, тонката. Вие сте много готви купа. Това е една гръцка яхния. Броколи, тук е подготовка за кашкавалени хапки правиме. Това е днешната супа. Да? А, булгура. Да, не става на брашно. Да, много добре. Булгур, работим с булгур, което е от България. Да. България, българското име.
Така, ето и складчето тук. Складчето и ето баба Дочка, нашия главен заготовчик. Пресен карфиол лющиме, защото още му е сезона. Трябва малко брашно. Малко брашно. Името на хляба идва от съотношенията на пшеницата и ръща в него. Има наравни количества пълнозърнесто брашно от пшеница и същевременно и от ръж. Това е един така прочут иньян елемент в нашия свят. Да, всичко е плюс и минус, нали знаеш? И пшеницата и ръща са, според мен, пак един такъв елемент, допълващ. Едното е бялото, другото е черното. Не е обикновен черен хляб, да. Той си е истински черен хляб. Това му е обикновеното, наистина, че днешно време, когато някой ти прави черен хляб, ти съобщава, че от такова и от такова брашно, фактически вътре малко от светители и бяло брашно и е готов. А този истински пълнозърнес хляб наистина има пълнозърнесто брашно от ръж, от пшеница и типово брашно, което му дава малко обем. И най-важното му на този хляб е, че няма подобрители в него. Тоест, замесва се само с мая, квас, подправките, които са чубрица, ким и семената. И това е. Няма емулгатори, набухватели, още подобрители, които да го направят още по-екстравагантно голям. Няма такова нещо. Прост хляб. В момента правя пролетни ролца, които са с зеленчукова плънка и кори се върти на рола и после се пържи в мазнина. Правиме кашкавалени хапки, фалафел. Храната ни е много разнообразна и от цял свят. Любимата манджа ми, това са много леща, с ориз по-индийски има. Оришари също е много хубав. Много ми харесва ориз биряни също. Въобще всичките интересни манджи, нови, не са така познати много при нас. Всичките са по-своему хубави. Ами, те са много неща свързани. Тоест, ти да ядеш хубав хляб, той първо трябва да е направен от хубави брашна и така нататък. Второ, трябва да е замесен с любов и да ти го е направил човек, а не няма много машини, които се въртят, месят и смучат от всякъде. По-хубаво е хлябът ти да е направен от хора, не от машини. И така, че те са доста неща заедно. Ти като едеш пълнозърнес хляб, на който се намира на пазара, много от тези хлябове са доста измислени. Тоест, смешат вътре какво ли не. Даже наскоро показаха по телевизията кафе от утайката на кафе, я мешат с всичко и става един много хубав пълнозърнес хляб, който можеш да го сгънеш и да го сложиш в джоба. Това не е хляб. Пълнозърнестия хляб е плътен. Той е тежък, насъщен. Еми, това е готово. Сега го спираме. Айде го спирай. Следва неговото втасване в казана и дигането от, т.е. смятането на този, който е втасал вече. В тасалното. Една партида втасва. Сега ще проверим какво става с нея. Ами тук има пара
И е топло помещение от пещта. И тук хляба втасва най-добре. Сега ще го оставим да си втасва още. Ще изключим парата. И така още 10-15 минутки. Пали, пали, пали. Много сме надарени тук в България, наистина, с всички тези неща. Да кажем домата, чушките. Това са такива зеленчуци, дето не са от България, да кажем. Домата е от Южна Америка. Обаче той вирее в България най-добре. Аз съм срещал домати на баба ми, които не мога да ги обкръжа с две ръце. Те са толкова тежки, толкова сладки, толкова великолепни, че няма ги никъде на този свят. Чушките, още хиляди неща, които тук вирят по най-добрия начин. И това трябва да си го припомняме. Повечето от нашите ястия да са тук, от нашия пазар. На местно ниво. На местно ниво, да. Продуктите, подправките. Въпреки, че кухнята е световна. С идеята храната да не пътешества хиляди километри, докато стигне до тебе, а да се храниш с каквото ти е дава природата около тебе, в този сезон, тук и сега, да може да усетиш истинската наслада на нещата. Ще се пече, да, втасал е вече. Има пеща да олегне. Доста хляб този път. Ще напълним пеща изцяло. Това е последното благославяне, което прави на хляба. С брашното отгоре му пожелаваме да се изпече както трябва. Аз съм си го направил този смисъл, да. Това има много скрити смисъли. Около втасването, около печенето. Не, да бе писал. Така че... Човек не е много нужно от храна. Това е нужно му е енергия да живее. Така че...